Още една разпаковка от TikTok Shop. Между другото, това съм си го поръчвала сама с мои пари. Сега TikTok Shop е много нашумял в Германия. Всички поръчват. Някакъв пълен кошмар е. Но и аз да не остана по-назад, реших да пробвам и да поръчам няколко неща. Нека сега да видим какво е дошло. Ето това не се серче. Не се серче, не знам. Не знам как точно се казва. От тази страна се отваря. Ето така. И вътре имате такива пликчета. Това е като сейвинг. Може да слагате тук някакви пари или някакви важни неща, бележки, нещо ценно. Отново розово. Няма как. Не може да е друг цвят. Следващото нещо, което взех... това знам какво е. Накрая ще го отворим. Ето тази кутийка, нека и ние да отворим. Доста добре са я опаковали. Това е Powerbank. Ето така изглежда. Не знам дали е зареден. Нека да го включа. Не, явно не е зареден, защото не се включва. Ще го изпробвам и ще ви кажа дали е добро. И последното нещо, за което най-много се вълнувам. И сега ще го отворим. Това нещо го гледах навсякъде в TikTok. Толкова беше нашумяло, че си казах просто няма как. Трябва да го поръчам. Опаковката е убита. Ето така изглежда. Може ли да познаете какво е това нещо? Това е такова нещо, в което натискате ето това бутонче. Ето така. И излиза от него ето така продукт. И нанасяте на лицето като лунички. Мисля да направя отделно видео за него. И да го изпробваме, да видим наистина дали изглежда толкова добре, както всички казват и правят видеа по тази тема. Така че очаквайте видео за това нещо. Това беше моята скромна разпаковка от TikTok Shop. Не знам точно колко беше стойността на поръчката ми. Мисля, че около 25 или 30 евро. И очаквайте следващото видео с тест на ето този продукт.